родителите на това детенце, което намериха, ми написаха: господин Александров, моля ви се, наградете го. Какво да го награда? Някаква грамота, някаква хартия, нищо не. Но взе го първокласника Теодор, заедно с мене. Той се хранеше на масата, където се храним учителите, а неговите ученици бяха така на 10 метра. И най-интересното беше, 10 метра те се храниха, нали, с учителката, че една друга майка ми сподели, че нейния син е казал: мамо, аз ще бъда отличник, за да мога да обядвам с директора. Смисъл. Те го приемат като награда. Ми като награда, защото той не е само храната, а въпросът е, че си на една маса с директор. Освен мен имаше още учители. Между другото, охраната ни сервира охраната. Един мъж, някъде около 120 кг, здрав, силен мъж, и той сервира: заповядайте, господин директор, заповядайте, господин Теодор. Нали? Той е така, детето. Да. А преподавателите как свикнаха с тази нова среда на учене? Свикнаха ли вече? Достатъчно позната ли има? И общо взето, това е като за да се научи някое дете да плува, хвърляш го във водата. Няма като друг избор, макар че в нашето училище 51 бяха подготвени. 2-3 години преди това ние имахме такива електронни класни стаи, Google Classroom. Да, не бяха всичките учители там. Бяха около 25-30%, но когато имаш такава критична маса, общо след, когато започнахме на 16 март миналата година, тези 25-30% обясняха на другите 70%. И е много по-лесно един учител да обясни на още трима, отколкото аз да обяснявам на 80 души. Свикнаха, справят се много по-добре, и вече разговорите са ни други, че урок онлайн не е да правиш същото, което си правиш присъствено и да те наблюдават учениците откъщи, а има съвсем друг дизайн, смисъл. Ти трябва така да го конструираш този урок, че учениците да са непрекъснато активни. Трябва да им дадеш материали, които да ги въвлекат да правят нещо. И аз го обяснявам и на учителите, много е просто. Непрекъснато трябва да задават въпроси. Примерно аз съм въвел, когато имам контакт с учениците, въвел съм процедурата и съм казал: ако те попитам нещо и не отговориш на петата секунда, 5 секунди ти давам, все едно не си ми отговорил, защото, примерно, в един нормален разговор аз го питам: как се казваш, и той: вижте колко е 5. 1, 2, 3, 4, 5. Не ми отговоря. Очевидно, не е във връзката. Така че по този начин те се държат, дават им въпроси, за да са непрекъснато в урока. Това са дизайна на тези уроци, трябва да се промени. Има обаче много родители, особено на малки деца, които казват: трябва да свърша еди какво си, нямам достатъчно време, така че когато детето ми легне да спи, тогава ще мога да го свърша, работят през нощта. Това повлиява ли на детето? Ами до известна степен да. Ако детето усеща, значи ако родителят е напрегнат, това влияе върху детето. И тук искам да подчертая нещо много дебело. Родителите смятат, че когато бебето се роди или малкото дете, то естествено ще започне да спи само. Имам предвид по най-правилния начин. И това не е вярно. Просто защото да се научим да спим достатъчно, да се научим да спим правилно до известна степен, е умение, което родителя трябва да насъди у детето си. В този фестивал сме насочили нашето внимание, бих казала, в няколко аспекта. И те са аспектите, които са на Академията за детско здраве. Говориме за дишане, говориме за хранене, говориме за останалата част от нещата за интегративното детско здраве. В самия фестивал ще участват над 40 лектора. Събрали сме специалисти от толкова много области и съм сигурна, че това ще бъде един невероятен фестивал, пълен с много информация в помощ на родителите. И всеки, който желае, може разбира да се включи, всеки, който желае, всеки с интернет връзка. Абсолютно. Всеки може да дойде на нашата страница kidhealthacademy.eu. Там ще има форма за регистрация, да се регистрира и да заповяда. Смисъл на образованието се загуби. Образованието трябва да отговаря на въпроси, да създава любопитство и да задоволява това любопитство. И да дава знания, компетентности и умения, които да бъдат приложени в бъдещето, в ежедневието. Да те направят конвертируем на пазара на труда или в света на науката.
Затова тук един от елементите е любознателност. Да върнем детето в детското, да върнем детето там, където е най-характерно за него. Самоконтрол. Да усети детето, че не средата го контролира, външните фактори го пресират и то трябва просто да направи една успеваемост, едни високи точки по теста, който му е сата, който му гарантира влизането в престижния университет. А детето да знае, че самото придобиване на знания го прави по-успешен в бъдещия живот. Че не нещо ме контролира, а аз вече се самоконтролирам. Много интересна е думата нравственост, която се появява. Какви нрави, какво е. Отварям една скоба. Ние всъщност в България сме достатъчно рефлективни за това. Нали, сега ще си кажат зрителите, ама това в Щатите работи, пък видиш ли в България, ние сме в каменна тера. Не, напротив, спомням си, че последните няколко години се говореше за тези неща в българското училище. И вече все повече учители правят един или друг елемент. Нещо друго важно, което е изцяло психологическо, онова, което наричаме съпреживяване, свързане на емоционално ниво с други, емпатията. Обратното на емпатията е апатия, психопатност, да се затвориш в своя собствен образ и да не си даваш сметка за поведението ти. И тук се дава, чрез различни примери, се дава как да развиваме успешна емоционална интелигентност. И връщам към това, че и нашето училище, и училищата в Щатите така описани, те мерят интелектуално, IQ. А емоционалното, което всъщност е важното и социалното, емоционалната и социалната интелигентност и компетентност, те някакси си доставени. И много често, когато съм се виждал с учители, съм водил семинари и тренинги, съм казал, хайде, моля ви се, кажете ми какво мери държавния зрелостен изпит, как се мери зрялост? Ами зрялост се мери със знания, с набор от знания, а не с набор от емоционални характеристики, каквато е емпатията, една висша човешка, да се преживяваш, си даваш сметка за чувствата на другия, за емоциите и преживяванията. И не мери социалност. Много ми е странно, когато млад човек излезе от училище и каже, аз мога да работя в екип. Бога ми, ти кога го научи? Училището те вкарва в съревнователна среда, не в сътрудничеща. Вие се борите за ресурси, за внимание, за оценки, за хубавите престижните места в елитните гимназии и в последствие в престижните университети. Може ли да се каже, че рискувате по някакъв начин собственото си бъдеще или поне в сферата, в която сте започнали да се развивате тогава, в името на това хората да чуят много важни послания от вашия подкаст? Ами това е добре казано. Не съм се замислял за тази саможертва. За мен това беше просто най-нормалният избор. Аз се възприемам като предприемач от гледна точка на това, че съм предприемчив и просто обичам да опитвам различни неща. И реално, ако нямаше тази смелост, а пък тази смелост реално е свързана с риска да останеш без работа, имах и подкрепата на моята годиница, която също се казва Неда. И всъщност си казах ми, да, сега е момента да опитам и то се случи. Но нямаше как да знам дали ще се получи, ако не бях опитал. Друг човек пък ми беше написал съобщение, че буквално е бил на ръба да вземе такова не много добро решение за своя живот, защото целият живот му се е виждал супер черен, пълен с негативизъм, с неща, които за него самия живот не е имал смисъл. И слушайки епизодите на подкаста и попадайки съвсем случайно в Spotify, той си каза, ма чакай сега, тези хора говорят за съвсем различни неща от това, което моята среда говори. Аз като кой искам да бъда, като тях или като моята среда? И реално променя живота си, започва да полага допълнителни усилия, да се развива в професионална насока. Той също иска да стане софтуерен разработчик и с него се виждам всяка сутрин на тренировки. И това е дори част от съобщението му беше. И когато влязах в залата по бразилско джуджито, аз не очаквах да видя теб там. Гласът ти ми беше познат от някъде, но нямах ни идея откъде. И се заговорих и ти беше толкова мил и ми показа някакви техники. Оттам насетне това е приятелство за винаги. Това е начин, по който се надявам всеки един човек да се почувства, когато някой му каже, че е бил ценен. Тъй като общувате с много хора, благодарение на подкаста, промениха ли се те по някакъв начин в последната година и половина? И заради изолацията, и заради страха от пандемията, въобще всичко се
толкова се трансформира, че предполагам няма как да няма разлика и в разговорите, и в усещанията на хората? Ами, всъщност, разговор е доста безопасна среда и по-скоро си мисля, че хората имат все по-голяма нужда от това да общуват помежду си. Това са осъзнаванията на COVID. Времето, което сме прекарали вкъщи, в видеоконферентни разговори, в чувания само с близките, липса на излизания с приятели, с познати, предишното нормално. И до сега никой не ми е казал, не, не искам, тъй като ние наживо трябва да осъществим този разговор. Има мобилни смарт устройства, които дават такава функция, предлагат тя да бъде изключена. Да. И да бъде жълта светлина. Какво точно се случва там? Може ли наистина да се застраховаме, че не ни облъчва, ако използваме такава функция? Да. В интерес на истината, наистина, по-голямата част от устройствата има такава функция и тя е така наречения нощен режим, т.е. вечерно време, когато искаме да се настроим на сън, искаме съответно да си починем и така нататък, имаме функция, например, да изключим, да влезем в така наречения night shift, т.е. в вечерен режим и съответно синята светлина да бъде намалена. Това обаче не означава, че синята светлина не продължава да действа върху нашето лице и върху нашата кожа. И в повечето случаи такива режими ние включваме нощно време, а през целия ден, който, особено в сегашните условия, най-вече е пред компютър, имаме това действие на синята светлина и е погрешно да се счита, че тя да си слагаме слънцезащита само когато излизаме навън и то през лятото. Хайде сега да кажем какво е дигитално стареене и то причинено ли е непременно от влиянието на синята светлина? С удоволствие. Дигиталното стареене е причинено основно от синята светлина, в интерес на истината. Оттам започва изследването на дигиталното стареене като проблем. Това е стареене, което е предизвикано от новите технологии. Съответно, това, което визираме като дигитално стареене, това, което имаме като резултат от дигитално стареене, е много близко до фотостареенето, т.е. отпускане на кожата, преждевременни процеси на стареене, дехидратация на кожата, деградация на колаген и еластин и то в ситуации, в които имаме сравнително млад организъм, който би трябвало да успява да се справя добре с тези процеси. Всъщност в такива ситуации много често говорим за това, че хронологичната възраст не отговаря на биологическата възраст на кожата. Коя беше първата ви среща с фондация Искам бебе? Как вашият път ви отведе до срещата с госпожа Велчева? Ами аз съвсем случайно се запознах с една от координаторките във фондацията, Еми Христозова. Тя е координатор за София, Западна и Южна България. Всичко стана много спонтанно. Имам чувство, че точно правилния момент. Една вечер, аз като цяло от години искам да стана донор на яйцеклетки, поради лични причини, за които ще разкажа. Една вечер в една фейсбук група, много нашумяла напоследък, майчинска група, видях пост на една жена, която търсеше информация по въпроса. Включих се с коментар и на лично съобщение ми отговори Еми Христозова. С нея започнахме да си пишем, разменихме си телефоните, така станахме по-близки и всъщност тя помогна да осъществя тази моя дълго очакана идея. За мен наистина донорките са извънземни хора. Аз рядко се срещам с тях. В повечето случаи са с Ема, с Валя, с Вени. По цялата страна нашите момичета са разпознаваеми. Просто сякаш подсъзнателно така... искам да са в сърцето ми, в ума ми, но винаги ми идва да плача. От щастие, разбира се, защото преди малко с Габи това си говорихме. И нали, казвам, Габи, няма да казваш точно в коя клиника, точно в кога, защото, защо, нали, била съм на това място. Защото всяка една от нас, като види хубаво момиче, младо на улицата и разпознава донорката в тази жена. Това е изключителен момент. Значи все пак има някакви данни, има ли всъщност точни данни за това колко бебчета са родени благодарение на програмата? Да, има. В Агенция Медицински надзор всеки може да влезе и да проследи. Може да ни кажете. Аз мога да кажа тези, които са от Искам бебе, да, с наша помощ. За Искам бебе. Защото за страната е съвсем различно. Знам, да. Ами,
за ние така, понеже от 2016-та си направихме една статистика за общо на колко бебета сме помогнали. Те 2016-та бяха над 3000. Това са много. Наши си бебе. И като имаме предвид, че около 10%, даже нашите лекари казват, че вече около 15% от тях са с донорски репродуктивен материал, значи са наистина вече 300-400, може би. Как стои въпросът? Сега в училище децата не ходят, дечицата са онлайн. В детските градини как е? Ами ходим присъствено. А освен все още? Все още, да. Не се говори нищо за затваряне на детските градини. Освен учител в детска градина съм и родител на първокласник. Той в момента учи онлайн, което за мен е в голям ущърб за него. Не само от към знания, но и от към социални контакти. Но пък сутринта получих хубавата новина, че от понеделник се връщат в класа.